Ей, ма ти ще го дишам по мъжете. Една накрая да се празна с устата и спермата ти скапите под носа. Мана камни. Не, вадиш го и на корема. Значи можеш да трябва всеки сървите. Бате. Защо че си импотентен, не останеш дека така. Кажи. Не е за мъчи. Ти първо не мога да дигнеш на камера да те спазваш да си. Не мога да ти го дигна, ли? Това са Твой не може да дигнеш. Мой не мога го дигна. Ставай. Ставай, човек. ставай. Чакай да бъдеш приуместен. Ставай да бъдеш да будеш. Зато я го приуместен. Ой, да бъдеш за това и бъдеш цял Загорява 300 пъти мега. Ти ръка нямаш? Няма и тапа, там нищо ръка вече. Да, ти писна. Ръка, който нищо ръка. Аз към тия гъзи са какво и тия. Лекичко, твърдичко, косматичко. Два-три серия отзади на гърдена и мъже. Ама тъй са ни някакви на гръцката. Добре, бе. Ама някой ли ще объркаш, си изкопай дупката. Той се макар в мен с сабун гърда, да види гърда. Ива, сабу е тъй, че си пробва плодата, че. И как ми са пари, ще ти прадва на гърда. Искай да пробва да ми гори праднята. Ай, чакай, само да сега сме си мал пътил. Я сме, ти искаш да пробваш, май? Да. Ама те се ще вижди си, ти правиш като кърмина огъл. Не, няма цигари. Има и тапан страни. Мой да няма сега. Я сериозно последната цигара си дал пет. Къде е бас? Къде е бас? Не е бас. Бас да парем. Не е бас просто. Моя койка водопроводна тръба, твоя направо като цяла водопроводна система. Моя койка водопроводна тръба. Значи това е работа при тебе. Ти да економто се наредим да те ебат и ти крика, о, аз не ще минае преди мене. И всички на тълпатката пред тебе. Не почна. Някой да дойде, разбираш. Няма кой да дойде при мен, разбираш. Всеки ка нища, давай минай преди мен. Нища дай нощите първо да го пострижа. И това гледай го, чуче, бе, ти нормален ли си купи каш? Кашаш такива глупости. Мълчиш, то че ти отрежа, ма и тя няма да каш. С камера! То случи така приятел. Бак да кама такова сега. Да, то много да нещо да слушам. И сега си го правиш да спомена. Точно? Да, последния спомен от твоята мъжица. Последният спомен, който пада от тебе, знаеш кой? Кой? Пълен презерватив? Газате? Не, пълен презерватив. 90-та година. Си остана последния ми спомен. При 15 Всеки някой презерватив сте ексклюзивите останал в газа. Не може да спомням презерватив в газа ми. Там се става с моят стас. Докато ми да гласа и дявка. Дявка, Някъде имам разстроение, някъде е паднал. Я не навърна да си прави. Чакай, той не може да... Чакай, малко, не може да падне да върна да загледе някъде. Дай да върнем да си правим един тест. Тук на това мрежата как да минеш. Дай да върнем да си правим един тест за...